Тестовете на Рено Каптюр избрахме остров Майорка. Остров Майорка обикновено го свързваме с слънце, но ние попаднахме. Тръгнете на североизток. Не учихме хубаво време, така да се каже. Така, харесва ми Каптюрчето. Не е просто... Ние го мислихме, че е просто малко по-голямо Клио, по-широко от Клиото. Миланче, кажи, по-широко ли ти от Клиото? Пак ми е също краката. Малко е повдигнато. 150 метра. Завийте наляво. Иначе същото. Да. Добре, Дани, отзад по-широко ли е? Отзад е по-широко от Клиото. Добре. Завийте наляво. Ние се чудиме После. Каптюрче ли да си Завийте вземем надясно. или Дъстърче, например. Има бензиностанция, това е готино. По-комфортни са някакси седалките. Абе, новото си е ново. Това също. Комфортно е, да? О, виж същите кактуси. Да. Добре, може сега да гледаш и пътя, не само мен. Знаем, че съм красив. Какво сега? Завийте надясно. Надясно. Вижте колко овце има. Снимай ги, де. Това е забележителност тук в Палма. Изпуснам ги. Тук нещо... Станало неговото катастрофа. Да. Добре. Ето го. Маркандоно, много ефтин е този. В Барселона беше. Да. Окей, ще го видим. Ще го видим. Нали, Дани, помниш, ти си купил там фантата, помниш ли? Нищо тук като някаква... В края на града ли е това? Какво е? Чакай да слушаме матч. След 500 метра. Той На каза, кръговото движение вземете това две винаги отпред на колата да стои. Така, успяхме да го сложим на български. Не е автоматик, което не ми харесва. Това. Значи като цяло по-добре оборудване изглежда от Hyundai-чето, което карахме в Абу Даби и Дубай. Волана е кожен, тук има шевове, обаче пък същевременно колата е с ръчна скоростна кутия, точно тази. Ето Карфур. След 200 метра. На кръговото движение вземете Ето бе, това сигурно е мол. Има нещо, май той е мол, H&M. да, минахме от тук. Искаш мола ли? Еми, после модът. Добре. Ето Юз, Карфур, Окей, снимай. Киндер, там какви има още. Фън. Ето го, Дани. Май ще се включим по магистралата. Да. Пишете в коментарите. Може да отидем да видя дали има оферти в Карфур. Да, бе. Колко е голям островът? Защото видях, че има... Да? Как? Палма. Палма де Майорка. Има не само палми, има и друга растителност. И има и голисна, между другото. Тук какъв климат сме? Дани? Жуниор? Субтропичен, добре. Ама въобще не ми е субтропично, въпроси ми е континентално. Да. Така, включваме се в магистралата. Не е като дубайската, но пък е по-широка от италианската. Добре, харесва ми колата, много ми харесва, искам да ви кажа. Коя година е тази кола? 23-та.
1,7 км, после сме надясно. 120 е тук ограничението. Обаче много такова. Сега откъде се усилва това? Че не разбрах какво става с матч. То е като на, ето как копчето е подобно на Клиото. Малко по-различно. Айде, айде! И 60 км ще ги спазвам. От летището не съм очарована. Да, летището беше мръсно. То ние след лъскавото в Абу Даби. Всичко мирише на... На колата мирише на ново. Колата е окей. Какво замирише сега? Да, нещо замирише. Оли, ужасно. Някой не се изпусти. Оли, на... нещо запалено ли? На кръговото Начесани някакви. След 500 метра. Дали... Данчо, отвори бе. Мари, защо така като на канавка? Еми, не, то явно и на летището така беше. Изпълнението се придържайте вляво. Тръгваме към пристанището. Ето Карфур пак има. Много Карфур имат. Добре. Много ме кефи този коментатор. Има ти кокошки, виж тук имаше хора с пътна палатки в този парк. Майорка, май град Майорка. Айде Майорка! О, о, о! Айде Майорка! О, о, о! Muchas gracias, muchachos, amigos. Иначе има палми. Майорка. Та, колко голям е островът? Например, Малта разбрахме, че е колкото София. Майорка колко е голяма? Това пишете в коментарите. Ето го пристанището, много красиво. Нали знаеш, като ходихме на море на времето, учихте ли хубаво време? Не учихме хубаво време, ние сега. Едно време така си питахме всичките. Да. Учихте ли хубаво време, не учихте ли? Не. Ето го автобуса, 25-цата. Ще сравняваме Дубай с това. Яко е, ето го. Тук вижте каква гледка се вижда. Това е морските. Чакай се да видим, че така да знам да спира сървата, да не гледам аз гледам. Аз си гледам пъти, вие съберите впечатления. И шервайте в коментарите. На сегашната ни почивка сме обичайните Миланчето. Покажи си Миланче. Добре, Джуниор. Покажи си Джуниор и аз. Покажи ми. Всички са прители дъх, защото играе Майорка. Ние сме събота вечер. Много ми е важно да бият. Само това дават. Момчето си е мейло такова. Ето като трябва. Вижте, там има. Ето я, снимай я. Дали не прави снимки. Да ни прави, аз нямам. Ето го, катедралата. Е фантастико. Миланчето беше взело информация за катедралата. Можеш ли да споделиш с нас? Не. 600 години е строена, мисля, Кажи че. често, 600 години. Ми нещо... Много е. Вижте крепостните стени. Ми нещо такова, май ми се Вижте, стори. вижте крепостта. Така малко на бари прилича. Абе Европа си е хубав. Малко неподдържано. Оли тези покъси панталони. Колко градуса е в момента? Пише ли? Трябва да го пише. 15, мисля, че трябва да е 15, няма 15. Не го виждам, трябва да го пише някъде.
15 градуса, няма и толкова, защото хората е с якита. Тук лятото го дават много хубаво. Лятото, да, ама. Звъннем на Васко, че ми се обеща. Ето тук има, аз го гледах в клипчетата като фонтани. Подобно на дубайските. Като басенче такова. Яко е, Дани. Дани. Я си дай телефона. Дай ми телефона. Това е на френски. Представяш сега тук влизам вътре като по филм. Ето хората са екипирали с чадъри, с якита. Кроноренти, тия са средната карта. Са взели по-голяма тия. Тази, не, това е Соренто също. Яка е катедралата сега. Чакай се, паркинг. Тук ли го дават? Хубава е катедрала. Чакай, че тук пресичат деца ли не? Добре, окей. Тук се плаща. Ага. И тук пише цени. Това е цената или? Аз не мога да видя. Не се вижда от будката. Добре. Ето сега да... Какво пише? Какво пише? Една минута. Минута и 30 цента на 1 час и 2 евро, окей. Не се вижда. Тръгните на северозапад.